Мартин и Стела са заедно вече 12 години. На първата им среща той я завежда да ядат кебабчета. Докато през 2008 тече изборът за председател на СДС, Мартин се пече на двоен огън, защото по това време се ражда дъщеря му Елиза. Мартин е страстен любител на футбола и на шаха, а от известно време се опитва да въвлече в гледането на мачове и малката Елиза. Семейство Димитрови са евангелисти и киноманияци. Стела смята, че съпругите на публичните мъже трябва да са до тях, затова винаги придружава мъжа си на светски събития. Това е. Добро утро. Е, ясно. Здравей. Стела и Мартин, както видяхте. Да, като казах, че няма да говорим за политика, това не е 100% вярно, разбира се. Да, преди това малко за футбол да си. Обаче кажи да, какво... Ти гледа ли мачовете? Не, не ги гледах и изобщо не гледам никакви мачове, но Мартин ги следи всичките. Няма проблем, нека да си ги гледа. А ти какво правиш през това време? Ами аз нощ, честно казвам, си легнах, защото бях много уморена. Но обикновено той си ги гледа с Елиза. Елиза вече проявява тя интерес към мачовете. И двамата си гледат оттатък, викат си, скачат си. Големия мач. Какво за детето на 3 години, то кръвта вода не става. Няма как и тя разбира вече от футбол. Е, сигурно. Ти за Русия ли беше? Вчера ли? Да, но според мен германците ще станат европейски шампион. Като гледам съотношението на силите. Така ли? Да, такова чувство имам. Абе, гледай, аз нищо не разбирам от футбол, но четох някъде прогноза, че руснаците били скрития фаворит. И много силно беше интересно и фърлиха едно око. Ние май не може да се включим в този разговор, така като малко. Гледах до 2 на 0 и верно, че силно беше. Ти си Асен единствения, който познавам, който каза, че не разбира от футбол. Други такива няма, в смисъл. Да, не съм виждал такива. В България всички разбират от футбол, от политика. Всички, да. За политиката няма да кажа, че не разбирам. Това е нали, друга тема. Виж, съвсем малко, понеже нали, вчера, така да се каже, ни сполетя една новина. За тук с оговорката, ако е вярно, нали, има някаква публикувано, СРС е направо това, нали, то не е стенограма. Подслушан разговор на Любомир Павлов, това е един от издателите на вестниците Труд и 24 часа, с неизвестно лице. Какво значи неизвестно лице е друга тема. Абе, където накратко той казва, че аз си плащам дълговете, отрязахме главата на Иван Костов и на Георги Първанов. Как коментираш? Аз видях, че развалянето на синята коалиция е плод на манипулативни игри, затова си подавах оставката, защото не можеш да водиш хора... Не, извиня, ти го намекна това и преди да... Направо там, си нали, го казах. Самата кампания. Направо го казах. Изненадва ли те това, което не. С конкретността си не те изненадва? Не, въобще не ме... Си като поет ангажимент. Разбира се, че не ме... Помните ли след изборите, вие забравихте малко журналистите, какво каза Цветан Цветанов? Той каза, тия другите, всичките в дясно център, освен нас, няма да ги има. Аз това го нарекох плана Цветанов, той съжали, че го е казал, после спря да го казва, започна да го прави. Тоест, ако някой е мозъчният център на всички тия операции, това е той. Ако искате да знаете тази подробност. Ти смяташ, че всъщност Цветан Цветанов е, така каже, архитекта на тези операции, а тук Любомир Павлов, да, той си казва всъщност, аз си плащам дълговете. Да. Светан Цветанов каза, че не иска да има никакви конкуренти в дясно център и едно по едно взеха да се случват. На един му се разпадне групата, на друг му се разпадне коалицията, на трети му се разпадне семейството, на четвърти друг му се разпадне и така, на друго нещо му се разпадне и така. Честно, за мен е по-интересното е, нали, въпросният неизвестен казва, кой ще стане главен лидер на СДС? И Павлов после му казва, мисля, че с това, с отстраняването на Костов, се е изчерпал въпроса, мен не ме вълнува. Тоест, очевидно няма план от тук нататък кой какво да прави. Дано да е така и аз искам да им кажа всичките колководи достатъчно бели направиха да вземат сега да си гледат техните партии, основно ГЕРБ. Имам идея за сериозен човек председател на СДС, който смятам аз да подкрепя. Няма да ви кажа името сега. А смяташ ли да номинираш всъщност? Да, смятам, да. Ти смяташ да издигнеш номинация? Да подкрепя, човек, да работя с него. Да работиш и така. С него. Човек вътре от СДС. Да, разбира се. Okay. Кажи как реагира ти днес, когато той си подаде оставката, а по-скоро когато Мартин влезе в политиката. Защото ние го познаваме като анализатор от Института за пазарна икономика. Изведнъж той заедно с Георги Ангелов направиха една кампания. Ти влезе, Георги не. И после шемет на кариера, така да се каже. Млад лидер. Дълго време се задържа сравнително в сравнение с другите лидери. Еми, аз мисля, че това беше нещо положително.
Въпреки, че той беше много ангажиран, аз много пъти съм го казвала и точно в един период от живота ни, когато се роди детето, тя беше малка, добре, че имаше баби и дядовци, които помагаха. Тоест ти и сега, и днеска мислиш, че е било положително? Да, мисля, че е положително. Да, всичко, което е станало, е било положително. Натрупали сме опит. Все пак той постигна доста неща, направи доста добри неща, според мене. Поне вложи се изцяло, с цялото си сърце и душа, дет се казва. А той допита ли се до теб преди да влезе в политиката или ти го каза някак си като дълг? Аз го подкрепях през цялото време и винаги съм го подкрепила и дори пак ще се повторя за нещо, което и друг път съм казала. Старая се винаги да бъда с него и до него навсякъде, където ходим. Понякога изглежда малко странно, защото другите съпруги, гледам, че така не ходят навсякъде с мъжете си. Докато аз гледам да съм до него и го подкрепям всичките му решения. Разбира се, дискутираме вкъщи, обсъждаме си, говорим си за някои неща. Как айде, няма да казвам. Случва се. Междуто семейната критика е най-страшната. Тя не е аргументирана и няма къде да избягаш от нея. Студиото слушат въпросите, заминаваш си, отиваш си, а семейната критика те следва насякъде. Там, ако не си убедил семейството, че си прав, е страшно. Примерно въпроса за оставката ти ли каза, виж, аз ще ти подавам оставка или тя ти казва, Мартине, махай се оттам, няма повече какво да правиш. И двамата си говорихме с нея, че когато едни хора не смеят да те гледат в очите, не може да си им председател. Тоест на хора, които не ги е срам, в смисъл ги е, как да го нарека, срам ги от решенията, които са взели и не могат да си ги обяснят на своя председател. И се крият от тебе, не можеш да продължаваш да им бъдеш председател. И тогава правиш нещо, което да обърне нещата. И това е нови избор. Нови избор за председател на СДС ще докара 12 000 души, членове на партията, да могат да гласуват, да прочитат всички тия манипулации. Партията да видят... на Меглена Кунева са били записали 15 000 вече. Добре, че не са повече от 6 милиона, защото няма как да бъдат, но... Вижте, нека да има конкуренция. В този живот е хубаво да има конкуренция, хубаво е да има партии. Казваш го вече като анализатор от пазарната икономика. Казвам го като председател на, съпредседател на парламентарната група на Синята коалиция. Хубаво да има повече партии и конкуренция. Най-лошото би било да има само ГЕРБ. И вие да ме питате сега за ГЕРБ или за БСП. Да няма друго. Хубаво е винаги да има избор. Иска ли ти се той да излиза от политиката, да кажем? Ами, това си негово решение. Сега смятам, че ще бъде малко по-свободен и по-спокоен, след като вече не е лидер, защото това е много отговорна работа и той наистина много се влагаше в нея. Така че в личен план, общо съм доволна от това негово решение. Щастие за семейството. Ще има повече време за семейството, надявам се. Ще видим, да не съм много убеден, защото той свикна на един ритъм малко по-различен. И добре, какво толкова прави един лидер, че толкова се взема? Ужасно е напрегнато. Всяко едно важно решение. Мисъл за кампания, за политика, ужасна отговорност. Ужасна отговорност. Така ли? Ми да. То зависи от лидера да ти кажа. Много е. Разкажи за себе си. Какво правиш ти? Ами, какво правя? Работя и аз. Гледам си детето. Нормалните неща. Ами, работя във външно министерство. Държа да подчертая от преди Мартин да влезе в политиката, за да няма спекулации по този въпрос. Доскоро се занимавах с Африка на юг от Сахара. Черна Африка. Така. Сега отскоро се ориентирам по-към европейските страни и това е. И какво, ама какво значи занимавам се? Ами бях референт за доскоро 23 пишеш страни. Пишеш анализи, следиш политическа ситуация. Да, следя политическа ситуация, пиша разни справки, изказвания, опорни точки, включително ходихме до Африка на разни командировки. В Брюксел имахме една работна група, която обсъжда африканската политика. Това, че той бил лидер на СДС, създавал ли ти е проблеми някога на работа? Ми не, защото общо взето не съм казвала, че това е съпруга ми. хитра тактика. От това, което каза преди малко, разбирам отношението ти към първата дама и непоявяването и в публичното пространство. Не съм визирала конкретно нея. Нали, може би, не само тя. Прави ми впечатление, че като ходя с Мартин по всякакви негови служебни събирания, обикновено аз съм или единствената съпруга, която присъства, или една от малкото. Не трябва ли в десницата хората да са с жените си? Ами, нали сме християн-демократи още. Да. Би трябвало семейството да бъде основна ценност в нашата стратегия. Така че... Ама това не е демонстрация. В смисъл, аз за първи път виждам заедно майче, ама...
Не си ни канил... Хармонично изглеждате и си отивате, ако мога да направя една преценка. Обикновено само мен ме каниш през годините, не си канил съпругата. Поради характеристиките на това, с което ти се занимаваш и на това, което аз се занимавам. И може би това, което да ти се занимаваш. А защо е заведена кебабчета на поради срещната? Тя малко представи, както вие жените обичате да ги правите тия неща, малко превратно да представяте нещата. Бяхме студенти, то заведението беше до... До НДК с чудесна гледка към Витуш. Аз това запомних. А тя запомнила кебабчетата. Еми, прагматични са човек. Не, това е кебабчето е една тънка червена линия, която минава през живота на човек. Нали? От това битовото до преза политиката много често се свързва с кебабчета. Нали? Има сериозен преносен смисъл. Да. Да. Има символика в това. Но това показва, че всяка грешка пред съпругата се помни и се наказва. Трябва много да внимава човек. Знаеш, всяка грешка се точно, помни. Точно, аз толкова съм толерантна. Толерантността не означава, че не се помнят някои неща. Добре. Ти с какво смяташ да се занимаваш? Аз имам ангажимент към парламент. Още Освен това смятам да направя сериозен опит да спася СДС, въпреки това, което се случва. Ако видя, че манипулаторите, кукловодите взимат нещата в ръцете си, частният сектор ни зове всички. Ако до тогава не е фалирал окончателно, разбира се. Защото тенденцията е всички хора около мен фалираха в момента. Аз такова нещо не си спомням и не съм виждал. Един се занимаваше с някакъв малък дребен бизнес. Да, говориш за някакви твои хора, да, приятелски да. Кръг някакъв, да. И какво? Иначе, кой какво прави? Кой за икономисти винаги има търсене. Да. А защо фалирах? Какво? Голямата криза, местна криза? Има няколко кризи в момента. Има голяма криза, има българска криза, която става най-страшна. Правителството не се разплати с бизнеса в началото на мандата си, което има една... вълна от фалити призвика след себе си. Близо 300 000 фирми фалирах. Такова нещо не се е случило за последните 20 години. Извън Жан Виденов, разбира се. И това си е голям проблем, защото 450 000 души загубиха работните места. Представете си. 450 000 души. Като слушам и си мисля, кой ще дава пари за изборите? Защото те партиите се финансират от дарения, нали... Дори в реда на нормалното бизнеса очаква нещо от политиците. Ти си десен, очаква от тебе това и това, съответно би те подкрепил. Съгласно сегашния закон за политическите партии, бизнеса няма право да финансира кампании. Няма вече само физически лица. Тоест съвсем Григоров като физическо лице може да каже, аз харесвам дадена политика, давам им 20 лева. Примерно. Да, то да. Даже имаше горен прак там, мога да, да. Дам до... До определена сума беше. 2000, не, до май е до 5000 лева. Да. Да. Точно така. Тоест бизнеса няма право. Ама на Сен Григоров, ако му върви бизнеса, по-лесно ще извади 5000 лева. Ако не му върви, няма. Това ми беше. Въщабите традицията е друга. И това е хубавата традиция. Много хора да дават примерно по 10, по 15, по 20 лева, а не да има някакви огромни спонсори. Да, да, щатите се правят огромни донорски да. Събития, обикаля там кандидата за президент. Това е много хубава традиция. Да. Много хора с по-малки суми. Е, може да ги видиш там по купоните, нали, те се събират. Да. Знаеш кой с кого е. Да. Колко си говорите за, примерно, такива вътрешно-партийни неща, колко ти го съветваш, като жена помагаш ли му с интуиция? Ами с интуиция не знам дали точно, но всичко си обсъждаме. Той ми разказва, като се прибереме вечер от работа, си разказваме какво е било в моята работа, в неговата работа. Говорим си до късно вечерта. Кой ти е бил най-тежкият период? Тебе много пъти, така грубо казано, се опитвали да те изпарзалят. Ние сме в момента малка партия, няма какво се лъжим, но сме ужасно неудобни. В смисъл, защото не участваме в схеми, не участваме в договорки, не участваме в пазарлоти. Задаваме най-неудобните въпроси. А то, че има хора, които участват, то това е друга тема. Аз говоря на централно ниво. Помните, миналия път ни направиха 11 съдебни дела за Севим въобще на избори. 11 съдебни дела, представяте ли си? Ужасно беше. Имаше опасност да не се явим. Сега видяха, че не могат по този начин и решиха да пробият отвътре партията, за да не сме заплаха. Ти дали няма да кажеш сега как стана всъщност една история с президентските избори, когато се оказахте в широка коалиция? Много неща се случиха тогава, но аз почвам да си мисля, че плана за разделяне на синята коалиция тогава се е задействал за първи път и в дух на самокритичност трябва да си призная, че не се усетих аз, че тогава се задейства подобна схема. Човек трябва да си признава и грешките, като се занимава с политика. Нормално е да правиш грешки. Нормално е, да, и хубаво, че си признаваш. Ама това наистина го мислиш от сегашна гледна точка. Да, но категорично го мисля, че
Тогава сгрешихме на тези избори и... Ама как стана? Смисъл, ти тогава беше лидер, как се оказа така, че нали, изведнъж това не беше кандидат президент на Синята коалиция, беше на ОДС или беше абревиатурата? Не, пак СДС беше. Или пак СДС беше, пак съюз СДС на десните беше. Сили. Точно така. Ами вижте, схемата беше много добре направена тогава. И изглеждаше перспективно в един момент. Че цяла България едва ли не ще ни подкрепи, ако тръгне в един такъв вариант. Ние очаквахме и ДСБ да не се откажат, да не се отдръпнат. Между другото, Асене, ти познаваш колегата Костов. Той не е с най-леките характери от хората, които познавам. Това също допринесе тогава за разделянето между СДС и ДСБ. Но аз в едно нещо се убедих. Ако има бъдеще в автентичната десница, това е бъдещето на обединението. Ако не сме заедно, по-отделно ще ни отстрелят, както пише и в този вестник, много хубаво написано. Че ако са по-отделно, дори няма значение кои са лидерите. Вижте как хубаво написано. Ако успеем да ги разделим, пусни ги да пасат. Никакво значение няма кой ще е лидер, пък какво ще правят. Тоест бъдещето е на обединението. И тия президентски избори, между другото, ще дам друг прочит, се оказаха хубаво нещо. Те показаха резултата при разделението. Като се разделят, колко процента ще изкараме един. Това разделение беше представено като обединение. То така се оказа, а така се представи, но всъщност се видя, че е разделение. Всъщност, Румен Христов беше кандидат на една, така пише по вестниците, че беше кандидат на някаква обединена десница. Важна оценката на хората. Изпечели едно 82 000 беше. Гласа ли бяха, ако там не се лъжи? Там някъде. Но се видя, раздели се СДС и ДСБ, дори да правят някакви други коалиции, едните да се обединят много, другите по-малко да се обединят, и така да се явят на избори, резултата ще бъде подобен. То за това и виждате в тези СРС-та, които вие четохте и цяла България чете вчера, какво се иска. Вика, важното е да ги разделим. Разделим или ги сме ги свършили? После няма значение. После сме ги ти дали имаш политически амбиции? О, не, нямам никакви политически амбиции. Достатъчно един човек в семейството да се занимава с политика. Мисля, че е предостатъчно. Аз покрай него. Да, то си е занимание, според мен, и за съпругата, макар и в сянка, но си е абсолютно ангажирано. Съпругата е личен анализатор. Понякога е личен психолог, предполагам. Да, личен психолог. Има ли нещо, което, примерно, тя ти е казала през тия години, в които беше лидер на СДС и да ти се е забило в главата да го помниш, да ти е посочила грешка, нещо такова. Едно ти помниш нещо. Аз някога съм била права. Плюс от мене ти искаш сега публични признания. Аз как го възприемам? Признаеш, една ми беше права. Признаеш, вече започна, нали, каза, призна се грешката там за президентските избори. Сега дава и в личен план. Ако има човек, който ми е казал на тези президентски избори, не ги прави тези неща и не издигай този кандидат, това е жена ми. Тя казва, не издигай този кандидат и не прави това, което направи. Дори да кажа ли още нещо? Кажи. Кажи. Писахме в един тефтер, си писахме прогнози, какви ще бъдат резултатите на изборите и кой се оказа прав. Тя позна така. Ти колко беше, я да видим оптимизма. Не, аз не съм писал резултат. Тя каза, ако се раздели Синята коалиция, ще имате 2% и това се получи 2%. Да. И ми браво. Жена ми тежна. Да. Дай сега прогноза за тези избори. Но знаете ли, лошото е, човек трябва да се учи от грешките си. Това е само се блъснеш в една стена, да мине малко време и да кажеш, ама аз пак ще отида и пак ще се блъсна. Защото това се случва в момента. Като се видят тия неща, човек не трябва да ги повтаря повече като грешка. Сега ми хрумва, че можеш да използваш и за футболни прогнози, ако толкова еврофутбол. Там няма необходимата компетентност, макар че съм положил усилия. Но се вижда, че има много още да се желая. Не, там няма шанс просто. Ако успееш или за да я привлечеш... Там е дъщерята. Добре, че нямаме съседи отдолу, защото те си играят и на футбол, като почнат в хола. Добре, че няма никой отдолу, че ужас. Значи оценяваш факта, че правителството дава толкова много пари за българския футбол? На кого ги е дало според вас? Ами, нали, има бизнеси, които подкрепят големите отбори, да кажем 100 000 лева за ЦСКА, други суми за други отбори. За тези говори. Аз се шегувах и го приемете в добрата му страна, че откакто премиера започна да помага на Левски, бяха отишли на пето място. Тоест ти си ЦСКА. Така Да не прекаляваме с признанията днес. Тази злоба, нали? Да не прекаляваме с признанията днес. Това в една синя партия не е добро, не е добро признание. Да. Но аз сами игра на добре футбол, между другото, да сменя темата. Знаете, като има на удобен въпрос, сменяш веднага темата. Та самия аз добре играя футбол и с удоволствие играя футбол. Играя два пъти седмично.
Добре, де, защо българските футболни отбори не могат като английските да излязат на борсата? Сама си смея, докато задавам въпроса, да се издържат по някакъв начин, а трябва да, да търсят спонсори. Това някакси е трудно в момента в кризата. Трудно е първо, защото нямаме тази публика, която е в Англия. Всеки си купува скъпи билети, клубни карти, нямаме и хората са по-бедни, нормално е тук. Второ, нямаме този голям бизнес, който стои зад английските отбори. Огромни корпорации, такива в България няма. Въобще български футбол е в много тежко състояние. Аз пожелавам успех на Любослав Пенев като национален селекционер, но голяма мъка и, за съжаление, след Бербатов имаме така талантливи играчи, но нямаме толкова големи авторитети, какъвто беше той, какъвто беше Мартин Петров, Стилян Петров. Добре. А именно, какъв, дори аз не ти разбирам въпроса, ако трябва да го преведа. Не, исках, аз я провокирам през цялото време да изкажа някаква лична амбиция, от което тя се пази като дявол от мен. Не, не, каква лична амбиция? Нямам аз никаква лична амбиция. Искаш да я кажа, искам да бъда първа дама, какво? Първа дама, външен министър, някакви такива. Не, нямам такива амбиции, не. По-спокойно, като го видях Мартин, докато е лидер, какво нещо е, просто такива амбиции. А ти не спиш спокойно. За един честен човек с такава работа, ако се занимава, ти не спиш спокойно, нито една. Не спиш. Особено когато да стане кампания, като тръгнат да обикалят и страната, това е някакъв ужас. Аз знам, че го забравям примерно за еди какъв си период от време и изобщо не го виждам. Най-големия стрес, отиваш в една област или в една община и те ти казват ГЕРБ и БСП и хипват ти огромни пари. Ние ги нямаме, няма откъде да ги намерим. Това е ясно. Какво правим? Опитваме се с политика, с послания да убедим хората. Много е трудно това. Добре, борите парите. Сигурно. Сега ще питаме следващия ни гост, който е бившия министър на икономиката и енергетиката Трайчо Трайков, дали вече спи спокойно. Предполагам, че и той е започнал. Добре, пожелаваме ви всичко добро. Приятен уикенд. Имаш много поздрави от един зрител, Бойко Хаджийски, който казва поздрави на колежката ми Стела във Фейсбук. И така. Минаваме с едно супер видео, ако ми разрешиш да го обявя. Гледайте го и вие. Много е хубаво.